В момента повечето училища работят на две смени. Една от 7.30 часа сутринта и втора от 13.30. Това се прави, за да може класните стаи в училищата да бъдат използвани пълноценно. Според ново решение на Министерството на образованието обаче, след 3 години всички ученици трябва да учат в една смяна. Едносменното обучение в училище е желателно. Трябва да се случи, защото децата, учениците, колегите имат възможност за повече свободно време в следобедните часове, за работа с учениците в извънкласните форми, за работа по интереси с самите ученици. Самоподготовката ще бъде по-качествена за самите ученици. Родителите ще имат възможност да общуват повече с децата си. Само голямите училища, някъде около 150 до 200 в цялата страна, особено в голямите градове, като София, Бургас, Варна, Пловдив, Велико Търново, където има повече ученици, учат на две смени и това действително затруднява работата на колективите, организацията на работа в училище и съответно затруднява самите ученици, които пък трябва да стават по-рано, да почват по-рано учебните часове, за да може да има време за втората смяна. Именно ранното ставане за първа смяна нерядко прави децата агресивни, сочи изследване на Министерството на образованието. И според родителите, ранното ставане е излишно и трябва да бъде премахнато, а това е възможно само с едносменен режим на учене. Двусменният режим няма образователен смисъл, той е вреден за повечето деца, ако не и за всички. Не би трябвало по принцип да съществува. Да се лишават децата от сън е нанася огромна вреда върху тяхното физическо състояние и върху тяхното израстване, върху тяхното развитие. Според разчети на Синдиката на българските учители, въвеждането на едносменния режим в училищата ще бъде възможен не до 2021 година, а поне 3-4 години по-късно заради нуждата от строителство на допълнителни сгради на учениците.